Здравейте на малкото хора, които ме познават. Аз съм Анжело и това ще бъде моя мини проект, който се казва GrowDaddy. Като GoDaddy или като TalkDaddy или като нещо такова, само че ще е GrowDaddy. Каква е цялата концепция на цялото това нещо, което ще правим? Днеска е 6 или 7 ноември и ми се щеше да започна малко по-рано, само че така и не ми стискаше. Обаче искаме да заснемем цялото това приключение, да давам съвети, да давам моите първи впечатления от целия процес, защото ми е за първи път да съм баща, всичко през което минава един баща. И първото нещо, което ще направим, едно от малкото неща, които ни остана да направим всъщност, беше точно преди един час си взехме количката и сега ще сглавяме количката, ще разглеждаме какви са детайлите, колко бързо се сглавя, колко бързо се разглавя, как се сгъва, дали ще мина в асансьора и всички подобни неща, които съпътстват този процес. Един от моите колеги, Стефчо, ми каза да се държа по-естествено на камерата, защото не ме е харесвал преди, като съм се снимал. Количката, дет си взехме, е на Cybex. Стефи много държеше да е на Cybex и изчакахме разумно да дойде черния петък, за да може да си вземем количката на едно прилично намаление. И тя беше намалена от 2300 на 1800 лева. Тя ще има колко бързо ще сгуба количката. Като цяло последните 1-2 месеца доста неща ни се наложи да сглобиме, така че съм трениран. Аз колкото разбрах, защото като един истински баща и мъж се интересувам на едно така прилично повърхностно ниво. Колкото разбрах от чужди мнения, малко Cybex е като Гучи на количките. Да, ето си плащаш само за името, макар че аз не съм много склонен да вярвам, защото гледах някакви ревюта и изглежда да са доста хубави. И започваме с първата част, която имаме. Зимни гуми. Имаме, това предполагам, че са предните две колела, които ляво колело, дясно колело, шарнири, които изобщо не знам какво означава това, но съм го чувал от майстора. Това е двигателя. Опа, и тук вече идва основната част. Като за количка, която не трябва да тежи, си понатежава. Не знам колко килограма го дават по документи, 11 килограма. Или аз доста съм отслабнал, пак отскоро тренирам усилено, защото ще си имаме момиче и като един себеуважаващ се татко, трябва да си здрав и да си корав, да се подготвяш за бъдещето. Само да кажа, че ако се справя твърде бързо с това, не сме го репетирали. За първи път пипам количка. А то има ли опътване тук? Гуми трябва да са доста лесни за слагане. Това трябва да е штрак. Предните имат амортисьорчета малки. Това долу е за мама да си слага пратките очи, мокри кърпички и памперси и пазар от супермаркета. Видим как става. Така се увеличава. Така. Добре, значи това е лятното кошче, което ние няма да ползваме сега ноември месец. То се штрака. Предполагам, че в процеса ни ще стане доста по от само себе си. Може и без такова да стои. Тук не може да се закачи това. Сега няма да се занимаваме с летния кош, защото е ноември месец и на първо време ще ни трябва зимния кош, а до лятото се ще разберем как се скъва това. Както и да е, продължаваме с зимния или лежащия кош. А то реално на първо време кошчето ще ни трябва. От ние с кошчето ще изкараме то има матраче вътре. Ето е ефтин до напред, ама изглежда да са доста хубави. Цип, не е цип, тракал. И отдолу е гадна пластмаса. Доста хубави. Реално ние какво направихме? Сложихме матрачето и после го разпънахме и дръбнахме това отстрани. Пак те реално тези черните черти тук би трябвало да излезат долу и това да застане по този начин тук. И сега вече повече прилича на нещо. Има ни сладки чопчета, сега вече е по-топличко и приятно. А това вече му е, как се казва, покривал. И покривал такова. Само че сега се замислям, това е чист плат. И ако го изкараш навънка на сняг и вали, това няма да се напои. За да си купиш дъждобран на Cydex, се интересувам на едно така прилично повърхностно ниво. Струва 100 кг.
Един нейлон. Август месец, ако изкараш новородено бебе в тази количка, няма ли му е топ? Август месец няма слагаш. Ще го махнем това. Много ми се ще това да е платена реклама на Cybex. Ама не, ще е много приятно. Ейте. Реално си е маневра, не? Айде за те! Шегувам се. Ще се състезаваме с бабичките в Lidl и в Фантастико. Добре, най-големият проблем, който предполагам, че ще срещнем след малко, е как тата, докато е на работа и мама иска да изкара бебето, как ще се справим с изкарването от входа, при положение, че асансьора ни е едно малко бабешко килерче. Къде е асансьора? Асансьор, ако не се е повредил, защото той за един месец се повреди 3 пъти. И на асансьора. Мама, държи така, тук може да ти измислим някаква стойчица такова да седи, да не се затваря. Айде, маме, айде. Ще стане. Е така настрани малко. Е така. Цък. Значи ще стане. А как ще го кача по тия стълбички? На края на площадката има едно е такова 7-8 стъпала, дето трябва да си ги минеш пеша. Ако пробваме така, или ще се боиме да ще се катурите. Пишете ни в коментар хората от блоковете как се справяте с това последното препятствие, в което или майката трябва да е някакъв хългън. Нищо да е. Това е най-сложното, защото ако трябваше да го качваме до 6 етаж. Количката е много яка, кожата е много добра, не знам това нещо колко е качествено и дали няма да се изтърка. Изглежда супер яка, цвета й е много готин, от жегата и от всичките тия работи ще се поразтакова, ама реално, дето се вика за тия пари, Cybex изненадите ми приятно. Стигаме до най-важната част, защото реално от целия Cybex, нашата малка котка, първото нещо, което ще видиш е столчето, защото ние с нея го ще изнесем от там. Adapters, точно така. Къде го взехме? От Raya Toys. За 1800 лева намалено от 2300 си взехме база за колата, за да не се занимаваме столчето, да го закрепваме с Isofix, да го махаме, пак това е супер удобно. По-нататък ще ви покажем реално как се ползва. Количката с летния, с зимния кош, стениците, адаптери, столчето и нещо изпускаме. Реално е доста добре. Само една база ти струва 300 кинта. Втора употреба. Естествено, нали, мога да си вземете количка за 600 лева. Това е разликата. Не мога да ви кажа, защото никога не съм имал количка. Тук са му крачетата, те минават и тук. Пак това се кача. Чакай, това му е през раменцата. Чето. И така, е много малко. Къса етикета. Не знам, от сега усещам, че едно от нещата, които ще се притеснявам на първо време, че бебето ще е твърде малко и нежно и ще ме е страх да не му направя нещо в опита си да го обслужвам. Ама предполагам, че това си е нормален страх, особено за мъжете. Ние сме си една идея по-грубоватички и като цяло това не ни е в природата да сме чак толкова нежни, пък с едно малко бебе трябва да си доста нежен. Имам увереността, че се справя и ще свикна доста бързо. Да. Благодаря. Реално това е базата, застава на седалката и тук има едно краче, крак се казва, нали, който се пъва долу на стелката и реално това се води най-така безопасно и най-лесно и удобно, защото тя освен, че е база, е и въртяща. Защото сега няма да отваряме, защото и да отворим няма освен на дивана да монтираме, защото колата ни е на поправка. Преди да дойде бебето, решихме, че трябва да оправим всичко по нея, което е доста разумно и препоръчвам на всички да го направят и да си купат зимни гуми, които ние все още не сме. Ако отваряме вратата и това е седалката, цаката е, ти можеш да го штракнеш така и защото е въртяща база, да се завърти и си спестяваш цялото това тормозене, пък бебето е заспало, пак ти го събуждаш, докато се опитваш да вкараш изофикса и всички тия работи. Реално помага и на бебето, помага и на тебе и не ви усложнява живота и на тебе, и на бебето, и на майката, и на бащата, и на бабите, и на дядовците, и на всички. Общо взето, това беше последната част, която ще разопаковаме. Пропуснахме нещо. Това не го знаех. Това е за да може... Защо е това? Аз къде да знам? Да не му пече като го возиш. Ти няма го возиш на колело. Това е седник и малкият дребосък си дреме вътре. И ти си цъкаш. Седник. Много приятна текстура. Прилича на чуропогашник. Шат. Чувствам се, развълнуван се чувствам. Колегите си говориме и те викат, нали сега притесняваш ли се, не се ли притесняваш, защото викаш, че не се притесняваш, ама то вече наближава. Аз не се притеснявам, ако трябва да съм честен, ама съм развълнуван, защото си е вълнуващо нещо. Аз се чувствам подготвен по всичките критерии, с изключение на някои детайли, които не са ми понятни, не съм сигурен, а за всичко останало се чувствам
подготвен и много развълнуван, защото остава съвсем малко време. И като дойде това време, поне хората казват, че живота се променя. Пък на мен ми харесва живота ми да се променя към по-добро и към по-хубаво, пък по-добро и по-хубаво от това, което следва за нас. Сега даже като го говоря ми става много миличко и приятно. И аз с нетърпение си чакаме нашето бебе. Ако ви е интересно, ме последвайте, за да проследим заедно това приключение, през което ще минаваме. Много се надявам да успеем да го проследим цялото приключение, защото това приключение знам, че започва и никога не свършва, защото както нали, всички сме деца на някой, всички са ни казали, ти за винаги ще си останеш моето дете. Сега до 60-70 едва ли ще го снимаме този влог, за да следим цялото приключение с внуци, правнуци, такива неща, но наистина ако тази част от живота на един мъж ви е интересна и нали, как се подготвяш за баща, как минаваш през бащинството, може да ме последвате. Ако имате неща, които са ви интересни, за които искате да разкажа, или пък имате някакви насоки за мене и съвети, може да ми пишете в коментарите. Обещавам, че поне в началото, преди да стана много заед баща, много ще чета коментарите и ще съм ви много благодарен за някакви съвети, неща. Вие как сте се подготвили през това? Вие притеснявахте ли се? Вълнувахте ли се? Как ви се промени живота? Това е доста полезно, както за мен, така и за другите бащи, защото реално в крайна сметка, що пък да не си станем едно бащинско комюнити и да си споделяме някакви неща, защото това, което съм забелязал, е, че всичките жени имат доста така добро, силно комюнити и се подкрепят, докато мъжете не сме чак толкова подкрепящи се един друг, пък всичките минаваме през някакви неща и като прочетеш в коментарите или във форуми или видиш във видеото, че някакъв мъж се чувства неуверен или уверен в някакви неща и осъзнаваш, че ти не си толкова луд, за да се чувстваш по същия начин, ами явно всички останали са така. Това ще е доста полезно нещо за всички, особено за мен. Ще видим следващия път. Бай!